60-годишният Манол работеше като печатар в голяма типография. Постоянният стрес, химикалите и дългите работни часове го изтощиха напълно. Енергията му беше на нула. 12 години работа с печатарски химикали, 3500 лева за различни изследвания. Работел нощни смени, пиел 7-8 кафета дневно. Хранел се само с готова храна и сандвичи. Лекарят обясни: химикалите в печатницата и лошите навици създават дефицит на мед. Медта е ключова за енергийния метаболизъм и нервната система. Причините за дефицита: диета, само преработена храна, никога свежи продукти. Кафе, 8 чаши дневно изчерпват медните резерви. Витамин С, високи дози аскорбинова киселина без мед. Решенията, които го спасиха: богати на мед храни, говежди черен дроб, стриди, кашу, качествен шоколад, 85% какао без захар, медна добавка, 5 мг дневно с храната. Намали кафето до 2 чаши дневно, филтрирана вода, вместо чешмяна